Айсидора ще ни разкаже как е направила ето този кекс. Той е уникален, просто за съжаление не знам дали ще мога да се види. Кекс, другото е сладкиш с плодове. Значи това е сладкиш с плодове, безглутенов, а това е... това как се казва? Кекс ли е това? Кекс безглутенов, кейк, добре. Добре, значи сега слушаме рецептата. Добре, някой иска ли да слуша? Да, записваме, значи тук е. Значи безглутеново брашно, всеки си има някакво, въпреки че моето е по-различно. Да, вашето кажете се. Моето е 100 грама нишесте, царевично и 100 грама оризово брашно. Плюс малко пектин. Колко малко? Ами една лъжичка слагам, аз една мерителна такава, която е от хуманите, от детските млека, която ми е останала от преди 20 и кусори години. Така че тя е идеална за мерене, но това са някъде около 5 грама, може би. Добре. Това е всъщност свързващото, лепилото за брашното, тъй като глутена е свързващия елемент, както знаем. Аз научна лекция изнасям. Чакай, не знам. Дай лекцията за това. Знаеш, първо кажи, то е с плодовото, което е. Не, аз няма какво да казвам за ти само за тестото. Защото при мен, аз след 25 годишно пазене на тази диета стигнах до две смески, т.е. тя е една смеска общо взето, която е правя по най-различен начин с добавка на всякакви притурки. Тоест хляба, когато правя, слагам едно яйце към тази смеска, а когато правя сладкиш, слагам 2 яйца, ако реша да имитира козунак, слагам 3 яйца, да речем. Така че към тези 200 грама брашно, в случая има добавено около 50 грама от брашното на шар за сладкиш. Това е подобрено. Което е С. Да, С е, нали? Не знам какво е, което е за сладкиши, което. Никс С. Така. Но и без него става същото. Когато има захар, просто то си бухва и си става нормално. Значи към това нещо, тъй като в моята фамилия не ядем и животно крява, т.е. млечни продукти, аз използвам една смес, която се прави от вода и лимонов сок. И това са 100 грама, т.е. половин лимон го изцеждам, като преди това си настъргвам пората на половината лимон. И това количество го допълвам до около 300 грама с вода. Сока от половин лимон, като си го разделям едната част за хляба, другата част за сладкиша, обикновено ги правя. А в случая за сладкиша ви трябва 100 грама течност някаква, в която има лимон. Сега за мляко не мога да ви кажа как се съчетава с... Не, няма. Ти казваш твоята рецепта. В смисъл, това е важно. Твоята рецепта. Няма никакви млечни състави. Добре. Има яйца, лимонов сок и вода, захар, сега някъде между 150 и 200 грама захар. При мен е всичко едно към гьотера горе-долу, аз имам така вече. Тук съм прекалила със сладкото. Много е хубаво. Малко е по-сладко. Много е вкусно. Една ванилия или 2 ванилии за кекса. Ванилията, нали казвах, че тя има глутен? Да, аз съм чувала. Не съм чувала. Аз използвам една ванилия, която... Тя е само в кристалите. Къде да е всичко? Така съм чувала. И всичко хубаво. Чао, всичко добро! Някъде телефона писах, да видя моя телефон да ми се обади тя.